отново на училище. След веселите летни дни, игри и пътешествия, Гергана и Антон се подготвят за новата учебна година. Ваканцията свършва. На 15 септември децата в България тръгват на училище. Гергана и Антон тръгват с мама и тати по магазините за нови дрехи и обувки, защото старите са им вече малки. Децата растат бързо, като гъби. Купуват ризи, панталони, чорапи. Купуват много от всичко, защото както обикновено децата бързо цапат дрехите си и трябва често да се сменят с чисти. Купуват красиви маратонки, розови с бели подметки за Гергана, сини с бели подметки за Антон. Купуват и нови раници. Купуват розова за Гергана и синя за Антон. Това са любимите им цветове. От книжарниците купуват нови учебници, тетрадки, моливи и всичко необходимо за училище. Татко слага нещата в кошницата за пазаруване, а мамо проверява списъка от училището, за да не забравят нещо. Вечерта на 14 септември децата си лягат рано, защото трябва да стават рано на другата сутрин. Сутринта се събуждат и скачат бързо от леглата. Отиват първо в банята. Там бързо измиват лицата и зъбите си. След това веднага слизат на долния етаж в кухнята, където мама ги чака с закуската. Изяждат набързо баницата, която баба е направила специално за началото на новата учебна година. Докато децата закусват, мама слага в раниците им по една ябълка и един банан, за да си хапнат през междучасията. Слага и шишета с вода. Мама знае, децата имат нужда от витамини и много вода. Преди децата да излязат на улицата, мама хвърля вода пред входната врата. Така в България се прави като пожелание за успех. Това е традиция и в тяхното семейство. Казва се да ти върви по вода. Децата стигат до училище бързо. То не е далече от техния дом. Радват се, че отново са заедно със своите съученици. Имат толкова много да си разказват. Лятната ваканция е най-дългата от всички ваканции в България. Затова не са се виждали толкова отдавна. Първият звънец звъни. Децата влизат в класните стаи. Класната стая е красиво украсена. Има много балони. На стената има плакат с надпис „Добре дошли“. В класната стая ги посреща красиво усмихната млада учителка с руса коса и сини очи. Това е новата им класна, госпожица Петкова. След като Гергана и Антон свършат училище, отиват с мама и тати в любимата им пицария, за да отпразнуват началото на новата учебна година. Тя се намира на ъгъла на тяхната улица.